Ако все още се чудиш какъв е подтона на кожата ти, днес ще направим 4 теста, за да можеш да разбереш дали си с студен, топъл, неутрален или дори олив подтон. И първият е с проверката на цвета на вени. Ако вените са ти сини или лилавеят, ти си с студен подтон. Ако са зелени, си с топъл. Или ако е микс между двете, тогава най-вероятно си с неутрален подтон. За втория тест ще ни трябва един бял лист. Важното при този тест е да го направите на натурална слънчева светлина и също така да не носите грим. При този тест трябва да поставите хартията до вашето лице и ако вашата кожа изглежда розова до листа, тогава имате студен подтон, а ако кожата ви жълтее, тогава сте по-скоро топъл подтон. Третия тест е това дали изгаряте на слънце. Ако изгаряш супер бързо и ставаш като рак, най-вероятно си с студен подтон, но пък ако хващаш тен, тогава си с топъл. При хората, които първо изгарят, но после придобиват тен, те най-вероятно са с неутрален подтон. И последният тест е този с бижуто. Ако изглеждаш добре с злато, тогава си с топъл подтон. Ако изглеждаш добре с сребро, тогава си студен. Но ако си достатъчно късметлийка и изглеждаш добре и с злато, и с сребро, тогава си с неутрален подтон. Ако тези тестове по никакъв начин не ти помогнаха да разбереш своя подтон на кожата, тогава най-вероятно си олив. Олив подтона е малко труден да се разбере. Хората с олив подтон на кожата по-скоро имат малко зеленикав или сив оттенък на кожа. Добре и за тези, които всъщност направиха теста и успяха да определят какъв е подтона на кожата им. Ще чакам вашите отговори долу в коментарите.